עוטף נושתה, היא אנגלית אפי אטפק חבלה, דוי דבל איקס פסיטה אונה סוותה, זאתם. קרסנה סמרטונסת אוי זאתם, פת יצלה בן איזבר ואיסוס, וודן עוד לובו זאתם אומריה, איסוס אומריה, זאתה ג'יבשתי. Славен изварвя Исус, воден от любов за теб умря, Исус умря за да живееш ти. Бог на врань, Бог
sad Bog na jako Kom tebe vikam mas Kom tebe vikam mas Ah, Bog milosti Бог на Авраам, Бог на Исаак, Бог на Яков. Към Тебе викам аз, към Тебе викам аз. Yeah.
san valode o del tutte yashune akana sina ilacho terove san galode terove san galode o del tutte yashune khana piena grehove da kerena edevles koroslavos vona mangena khana piena bezaka da kerena edevles koroslavos vona mangena khana piena bezaka da kerena edevles koroslavos vona mangena khana piena grehove da kerena edevles koroslavos vona наслаждаваш нам на всеки ритъм. Важно е, важно е да те хваля от сърце. Радостно запявам аз и те издигам. Ти се наслаждаваш нам на всеки ритъм. Важно е, важно е три, четири, да те хваля от сърце.
Thank you.
оригинално продължаваме за всички гости. Най-вече за мой брат, за Дани Джанса. Yeah. Айде. Oh,
Ozi. Yaşa Ahmet. Utanmayın be yavrularım, gelin buraya. Oh,
Come on, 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 come on
Să vă mulțumim.
otursunlar, dinlesinler. Çünkü ekstralarımız var. Evet. Necan nereye kaçtı mı? Evet, olabilirse. Hadi Necan. Hoş gelmişim güzel ablam. Sahne senin, sahne senin, sen Dobri Dobri için de çalmışsın biliyorsun. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on.
Thank you.
sorma beni. Să te vezi, original.
Snaga je сега в Ламас. Браво. А сега искам да поканя мой батко. Кралят на баладите за вашето добро настроение. Сурайката от Плевен. Поздрав да бъде специално за абитуриента, нека да е жив и здрав, за негото цяло семейство, за моя брат Ицо, за негото съпруга, за малкия Павлин, за малкия, за мен е малък, нали аз съм вече папа. Деса, е. Азърбас. Yes, един човек, много богат, всеки го познава. Щастлив е той, но не смърни, а с приятели. С приятел. Един човек, много тога, всеки го познава. Щастлив е той, но не свади, а с приятел. Един човек, много тога, всеки го познава. Щастлив е той, он не спали, а с приятели и чувства да реч. Всеки му обица, хубава жена си има, и милиона за тяса, и чувства да реч. Всеки му обица, хубава жена си има, и милиона за тяса, пералнята, хладилника, колата, всичко! Ади, уирус, мастълна! Добър е той, ще билеме, тали гандоляме, прави си душичката, живота си живе. Добър е той са милене, дали как голяме, прави си душичката, живота си живе. Ицо се нарича, всеки го Твоите любови,
За мој брат Ирцо, нека да е жив и здрав, за неговиот син, една любима песен. Сол. Заклевам се пред те, че те обичам, без теб не мога аз да живеем. Душата ми е твоя, само твоя. Така ще бъда завинаги. Заклевам се пред теб, че те обичам. Без теб не мога аз да живея. Само твоя, така ще бъде завинаги. Вярвай ми, моя любов, вярвай ми, обичам те. Вярвай ми, моя любов, вярвай ми.
noaptea să iei. Da primă, da umiră, od Boga da se izvivam,
Очи за мене нямаш вече. Пожелание продължава песента. Заклевам се пред теб, че те обичам. Без теб не мога, аз да живея. Душата ми е твоя, само твоя. Така ще бъде, завинай. Заклевам се пред теб, че те обичам. Без теб не мога, аз да живея. Душата ми е твоя, само твоя. Вярвай ми, обичам те аз. Лавичка четворката и я шабана. Специално за абитуриента и за любите гости. Яша! Благодаря! И за абитуриента много специално. Нека да е жив и здрав за цялата компания. Ира! Sen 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 gülüm
Thank you.
Oh,
Tak tiri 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 macam, tak tiri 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 macam, tak tiri tiri
с песни, с балади, оркестра има всичко, само си поискайте музика. Той ножички. Си. Айде муси. И много съселно от муси. За бати Живко, за нашия бас гитарист. За нови. За новата гитара. А най съм. И за нашия. Друг нашеш. И за Али. Али. Айде добре. Си. И както знаете, дами и господа, си. Тази вечер при нас са си не Лисица и бати Сурайко от племе си. И батко ми Илия Маринов е тук. Си. Cena in la fu delle felis Boris da Vigenis Boris da Vigenis Boris da Vigenis Io tu hai orchestra Marizzi Hai essa Orchestra.
Bravo, bravo.
Thank you.
ersin. Bak sana da bir numara zakuskacı. En güzel zakuskalar kimde en yeni oynamamız ersin. Kabadan haydi. Yaşa. Ha ha ha. Yesin ya çok. İnsan var ya. Abla bu köşekte oynayamayın. Ablana yes mamo, yes mamo gelsin. Haydi. Yaşa. Thank you.
Yeah.
na divina zove to srce učite me i mi lažete i za moja vratica govorite ja sam je kupa. Za mojom bratnicom, za rembe, sin, za biđeleta. Na kilo vrede, ajde po njegu. I da vam ne možu vreda, da ne
semana. Despacito, despacito. Despacito, despacito, Уж голямата любов да те но защо така се разявихме? Питам се глас, питам на глас. Толкова нощи са с обичани, казани думи, любов уместа,
сърцето ме помни. Сълзи в очите ми безгаха, осая сърцете му врага. Но свърши вече, но ще бъде съдя. Много специално за Мишо, за Танито, за Лена Домка, за живи знания за цяла компания. Той ти каза, че бе се влемога, че се живея в тревога. Заради те, заради те. Той ти каза, че бе се влемога, сърцето на западнея. Заради те. Майната и папарите продължаваме лапина. За Станислави, за негото съпруга. Ела, специално Елена изграва се. Acımı biliyorsun, kalbimi görüyorsun.
Vamos, vamos, vamos.
Thank you.
I did prince.
Teresa. Çalgıcılar gelsin buraya. İsim bacanan da gelsin buraya. Hmm. Makina gelsin. Makina gelsin. Abimize dakikayı mı atacağız? Evet. Ali Batka. Da. Evet, Adil Onur Hüseyin. Abdülhamit'imizin ailesinden başlayalım.
ağaları gelsin, amcaları. Suray Gan'dan beraber bağıracağız. Hadi Suray abim de başlayalım. Znači, dobro večer na Lelete na Malčetu. Nekada se živo i zdravo se za celo semejstvo. Ti započeš prva, imaš čista i besplatan pozdrav posljedno. Започва... Не, че чанта е луна. Добро, дако. Один сайт? Добре е сайт? 20, 40, 60, 80, 100, 20, 40, 60, 80, 100, 20, 40, 60, 80, 300. 20, 40, 60, 80, 400, 20, 40, 60, 80, 500 лева от Лелята, нека да е жива и здрава. 500 лева! А ти шта ли от мо? Наше не. Кой е отдам? Халялил съм. Живи и здрави. Сега... А сега другата Леля. И свакото. С 100 лева. Поздравявам всички присъстващи, които уважиха абитуриента тази вечер. Нека да е жив и здрав. Бирал Къш Гелсин, абитуриент. Сто. Двеста. Триста. Четиристотин. 500 лева и от другата Леля от Сапито, нека да са живи и здрави цялото семейство. 500 лева от един аласъндан, хелял аласъндан мърада, алкъждан аласъндан мърада. Ебе, кин ги лежи, шипни, кой ще дойде? Ти ще изчакаш. Ине аутеретимизин тарафындан алсън, ола бирсейди. Амъчалар олур, ине аалар олур, бъртъпченер олур. Иште сыра-сыра гелсин, олун тарафи гелсин. А сега от батката на абитуриента Васко, негото семейство, 100, 200, 300, 300 лева. Нека да са живи и здрави, пожелавам на абитуриента, нека да е жив и здрав. А сега Дани Джаза подаряват 100, 200, 300. Нашия брат Дани, нашия колега, 5 лева, Бараджече. Сао, заедно си Дани. За оркестъра 10 лева. За оркестъра има. Ево, Дани. Евала, евала. От Дани. Е, така се проблем. Браво! Най-добрият клавирист в Варна! И в Романия може да е. А сега, ако обичам бабата да заповяда... Аз мисля, че си Леля. Никой не ма да кажа, че си баба. Започва 100, 150, 200 лева жива и здрава да си с цялото семейство. Алкъщна да си не. С най-добри пожелания за директора. Он лева. 10 лева за двамата викачи, ще ти ги дам, после ще ги изпрата по еко. Да, прав си. И започва... Ким си са, нага? 20 лева. Нечат, Абибис. 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200. 200 lira Necat abimizden pasfordan. 200 lira sağ olsun, var olsun. Helal olsun abimize. 50 lira. Ne pastırçı? Lelata. Lelata podarava 100. 120 lira. 120 lira. Кой ще заповяда? Следваш, желаеш? Дани Лафар. Дани, заповядай пак. Дани Рувания. Да. Значи... Не са, чакайте един друг, всички ще минете. По-добре. Ани, искам да се съвеме яваш-яваш. Херкеш, ани, алантава си кимсе, яваш-яваш. Ако да снимаваме един. Дани Лафар. Поир.
Jockey'den 3 deva veri abonelerimize sağ olsun var olsun Jockey. Dyson'dan Mitko'dan 3 deva sağ olsun var olsun. İtso'nun arkadaşından Ahmet'ten 3 deva sağ olsun var olsun beyimiz. На руска внучката подарява 100 лева, нека да живи здраво. Итсон аркадашимдан Коко-дан 50 лева, сао сун. Дядо кардашимдан 50 лева, сао сун. 100 лева от Лелято, оригинално. Мемедин кызындан Сенден 50 лева. Çiko'dan kardeşinden 50 haberi sağ olsun var olsun. 50 frank Çiko'nun çocuğundan. 100 frank Gringo'dan sağ olsun var olsun Gringo abimiz. 100 deva Ali'den sağ olsun abimiz. 50 deva kardeşime dedi kardeşinden. Tokayta'nın çocuğundan Nusey'den 50 deva. Bakırın çocuğundan bir hayatımda en iyi deva. Rokun'un çocuğundan Niyazi'den en iyi deva sağ olsun kardeşimiz. Süleyman'ın çocuğundan Roko'dan en iyi deva sağ olsun. İziko'dan abimizden yüz deva yaşıyor sağ olsun. Petko'dan 50 lira sağ olsun. Komşudan dahilde 50 lira yani 100 lira özür dilerim 100 lira dahilde. Abdullah'dan 100 lira o da vermiş sağ olsun. İsmail'in kızından Gülsever'den 50 lira sağ olsun Gülsever. Gote'nin kızından Mercan'dan 50 lira sağ olsun. İşref'in kızından Güllü'den 30 lira sağ olsun. Abutrent'in arkadaşından Ahmet'ten 50 lira sağ olsun kardeşimiz. Fadil'in dostundan Rıdvan'dan 100 lira. 100 levada isimli arkadaşımızdan, şarkıcıdan Pavlin'in kardeşinden Emre'den 50 leva sağ olsun. Pavlin'in kardeşinden Süleyman'dan 50 leva sağ olsun. Pavlin'in arkadaşından Musa'dan, benim bacımdan 50 leva sağ olsun. Sunayka, nesi Murat? Приятел на Тошко, поздравява го, нека да жив и здрав, с 50 лева Господ здраве да го дава. А, така, жив и здрав да е, нека да жив и здрав. Ferdi'nin, benim kolegamın, benim vokalımın çocuğundan Ahmet'ten 50 lira ona vermiş öncelikle. Ferdi'nin çocuğundan Ahmet'ten 50 lira sağ olsun. 5 euro orkestra Ramazan abimizde. Yazılık parası dedi. Arapalli'nin çocuğundan Yakup'tan 100 lira vermiş sağ olsun. Ramazan'dan 50 euro sağ olsun Ramazan abimiz. Süleyman'ın çocuğundan Bile'den 50 lira. Kafa'nın çocuğundan Orhan'dan 50 lira sağ olsun var olsun. Od Gosho, Bati Suray. 100 lira od Gosho. Kaži ben. Ne ben, kaži ben. Od Leta. Dami, Lenço öyle mi? Tamam, od Lenço, o İtso'dan demek. Bizim klavyeciden İtso'dan. Okay. Thank you very much. Buyur. Od semestuda na на Дадонка специално 100 лева, нека да се живи здраве. Хао, яше! Ичи добре!
Od Sinana Dinko Mišo, 50 evra. Orda. Ajde ja za jazar u malen, no anama.
И за Мариана много специално от Станислав и цялата компания. За цялото семейство, за Ицо и за негото семейство. От Станислав, посетим ме! I'm gonna make you mine.
Anantını yapamam Bütün kabarına Kimin olur sesle Dolan sesa nasıl olur?
От Станислав, специално за Ицо и за Мариана и за Павлин и за неговата майка оригинално. За Донка. Айде, Аризона, оригиналното. Атака! Има какво говориш? Да ми тече на китара.
te sega, moji čeda, sva sam dovek neko. Ne slušaj vraga, koj to se je straha, da ograbi radosta. Čujte sega, moji čeda, sva sam dovek neko. Ne slušaj vraga, koj to se je straha, da ograbi radosta. Се сатано, нямаш влас над моя живот. Исус Христос Назарянина е моя покров. Махни се сатано, нямаш влас над моя живот. Исус Христос Назарянина е моя покров. Страна, чадо ти от врага, чета и суров. Лъжи имами, за да ограби твоята любов. Стой на страна, чадо ти от врага, чета и суров. Лъжи имами, за да ограби твоята любов. Се сатано, нямаш власт над моя живот. Исус Христос Назарянина е моя покров. Махни се сатано, нямаш власт над моя живот. Исус Христос Назарянина е моя покров. Всяка земна страст, никой и нищо да ни ви заблуди, Христос ви възлюби. Сила и власт давам ви аз, на всяка земна страст, никой и нищо да ни ви заблуди, Христос ви възлюби. Махни се сатано, нямаш власт над моя живот. Исус Христос Назарянина е моя покров. Махни се сатано, нямаш власт над моя живот. Исус Христос Назарянина е моя покров. Купне се за теб.
se dëmish duke pak zëte. Së zitemi së bëllë të vojitë në zë. Come on.